Здравейте, приятели! Аз съм Миро, вие с каналът Готвене за начинаещи и в днешното видео ще ви покажа как да си приготвите тиквички с ориз. Това ястие е изключително подходящо за летните жеги, които ни удариха с пълна сила. В момента тук в кухнята ни силно отива към 40 градуса. Подходящо е да се хапва и студено, на мен лично ми е изключително свежо, няма и месо, не ми става тежко, когато го ям. С кисело мляко се комбинира много добре, така че ако обичате тиквички и ориз и бързи и лесни рецепти, гледайте. Тук пред мен съм подготвил по-голямата част от продуктите, които ще ми трябват за рецептата, а именно 3-4 тиквички, една голяма или две по-малки главички лук, които вече съм почистил, ще ми трябва един домат, който след малко ще обеля, ще ми трябват и ориз, олио, както и пресен копър и магданоз. Започвам с нарязването на лука на ситни купченца, които ще задуша в мазнината. Първо го нарязвам на едната страна, след което много лесно и внимателно, разбира се, с остър нож се наситнява. Когато стигнете по-към края и ви е трудно да го държите вертикален, може да го бутнете ето така, на плоската страна, за да не ви бяга и съответно да нарежете и остатък. Тиквичките с ориз първо ще започна да готвя в тиган, след което ще ги прехвърлим, за да се запекат във фурната. В тигана си налях около 100 мл растително олио. Разбира се, може да използвате зехтин или краве масло, но зехтина, особено на моето семейство, примерно когато е в по-големи количества, не им допада като вкус, докато неутралното олио не променя вкуса на цялото ястие. В леко сгорещената мазнина добавям нарязаният лук. Веднага посолявам лука, за да може да започне да си освобождава от водата и преминавам към нарязване на тиквичките. Тиквичките, някои хора обичат да ги белят, честно казано, аз не го намирам за необходимо, особено ако ги измиете много добре. След като я срязах, за да стане плоска, мога да си я направя на тънки филийки, които ще нарежа на купчета. Разбира се, размерът е изцяло по ваше желание, но за да може да се сготвят сравнително бързо, заедно с ориза, не трябва да са прекалено големи, след което ги правя на ето такива дълги тънки ленти и прерязвам на купченца. Тиквичките ми вече са нарязани, тук е готов и ориза. Може би това е основната разлика между тиквички с ориз и ориз с тиквички. Количествата, както виждате, тук тиквичките са доста повече от самия ориз, който е само 200 грама. Лукът вече се е позапържил около 10 минутки, поумекнал е, така че към него мога да добавя директно и тиквичките, които също ще посоля, за да мога да започнат да умекват веднага и те. Поразбърквам и оставям на умерена степен на котлона. Ще ми трябват и около 200 грама хубав озрял домат, като му почиствам сърцевината. В принцип може да го бланширате, като го залеете с гореща вода от кана. За около 20 секунди го оставяте, след което много лесно се обелва. Ако не ви се занимава само за един домат, може с остра белачка или малко ножче да махнете кожата. Ако обаче доматите са ви твърде меки, ще трябва да ги бланширате, защото просто ще ги смачкате с белачката. Вече обеления домат нарязвам също на ситни купчета, които директно мятам при тиквичките. Трябва да си измия и ориза под течаща студена вода. Така му пада част от нишестето и евентуално ако има някакви замърсявания. Тиквичките също се позготвиха около 7-8 минутки, така че към тях мога да добавя измитият ориз. Оставям го да дръпне част от водата и ще долея още топла, след което вече прехвърлям в тавичка и вкарваме в подгрята фурна. Ще оставя ориза да поеме една част от водата, а другите две части ще добавим директно в тавичката. През това време си нарязвам по едно малко стръкче копър и магданоз, които ще овкусят много приятно нашето ястие. Пресипвам тиквичките в подходящата тавичка. Към тях директно добавям пресните подправки. 2-3 врътки прясно смелян черен пипер, още 1-2 щипки сол и останалите две части топла вода. Разбърквам всичко много добре и за да разбера дали солта ми е достатъчно, просто ще опитам бульона, който се получи, тъй като оризът по време на готвенето ще дръпне част от солта. Ще има нужда от още малко сол. По желание, между другото, забравих да ви кажа, че може да добавите и чесън. Също ще придаде много приятен аромат. Фурната ми е загрява на 190 градуса. Времето за печене, предполагам, ще е около 20 минути, докато ориза дръпне цялата вода и се сготви напълно.
Докато чакаме, искам да ви споделя как може да си спестите пари благодарение на нашите промокодове. Ако ви трябват ножове, дъски за рязане или камъни за заточване, сайтът е chunchabg.com, а промокодът MIRO10. Ако имате нужда от висококачествени подправки, сайтът е spizing.com, а промокодът е същият – MIRO10. В случай, че ви предстои ремонт на кухнята или пък искате да си обновите някои от големите електроуреди, като печки, хладилници, перални, може да се възползвате от цели 12% благодарение на нашия промокод MIRO12 в сайта ElectroSound. Разбира се, всички тези линкове и промокодове може да намерите и долу в описанието под видеото. Ето на какво положение е оризът след 27-8 минутки във фурната. След като му минаха първите 20, го проверих. Видях, че все още не е готов. Добавих една кафяна чашка вода и го оставих. Сега отново ще го проверя. Вече е напълно готов, така че мога да вадя тиквичките и ги оставям да се охладят леко. Докато хапнем по едно тараторче с вкусни соленки, които приготвяхме докато изтива ориза, вече се е охладил, така че мога да си го сервирам и да го опитам. През горещите топли месеци това ястие е чудесно, дори и студено. Аз харесвам да си добавям и малко кисело мляко. Сега, разбира се, и най-хубавият момент – дегустацията. Изключително много ми напомня вкусът на плънка за лозови сърми, когато се правят постни. Тиквичките може би леко наподобяват самият лозов лист, а оризът с доматите и копъра е чудесен, така че горещо ви препоръчвам да опитате рецептата. Това беше от нас за днес. Ако вие искате да видите още интересни рецепти, може да разгледате нашите плейлисти, които имаме тук в YouTube, както и да последвате страниците ни във Facebook, Instagram и TikTok. Там е същата. Готвене за начинаещи. Благодаря ви, че бяхте с нас. Ще ви очакваме отново следващия път. Чао, чао!